Централна избирателна комисия назначи Общинска избирателна комисия Тунджа. Председателското място след намесата на висшестоящите органи за председател е назначена Нели Кръстева Стоянова. Четирима заместник-председатели ще има отговорната Тунджанска комисия, която вече се помещава в залата на община Тунджа. Румяна Янкова, Спасин Кара Ичев, Силвия Петкова, Симеон Симеонов. За членове са назначени Емилия Марчева, Десислава Москова, Николай Начев, Иван Лахтев и Красимир Ромер. Длъжността секретар се заема от Силвия Атанасова. Комисията е с работно време всеки ден от 9 до 17 часа. Телефонният номер за контакт е 0887 404537.